И здравейте хора, беше видео ще играем Brawl Stars с Кристиан. В миналото видео вие направо откачихте. Викахте, дай още едно видео с Кристиан, дай още едно видео с Кристиан. Кристиана, май хората много те харесват, братле. И така хора. Не е верно. Не, аз сега гледам телевизията и не са казали нищо. Така хора, аз и Кристиан от доста време цъкаме Brawl Stars. Кристиан е 3000 купи, аз съм 5470 и нещо. Дай, реди ти бе. И така хора, ние свършихме от месец Вирка пак, защото няма как да говорим по Free Fire, мога тук мултифон, ама. Тук хора, почва вече манджаренето да го втрепем. Ти имаш гаджета ли бе? И аз биям това гаджет, не само ти. Сега ще убият Шели, да се играят така, брат. Браво, да и пук. Та за мен. Убих я. Ама що ми креш киловете сега, брат? Деро, добре ще ти. Сменявай героя, играваме челлендж. Сменяваш героя си. Ама брат, ти слаб със стоя. Хора, аз мисля да играя с Едгар, хора. Искате ли? Искаш ли Кристиан? Че той бе 20 ранг, брат. Така, хора, започваме. Дай реди. Ти си дал. Какво имаш? Брат, тя ме пази малко, бе. От Едгар, какво? Ти като си дуб, как те ме уби? Аз съм прочь тук. Той Едгар като удра лоши, като удра другите, брат. Ето, той ли те уби? Той ли италянец те уби? Убиха ме, брат. Чакай с живот, не се трепи сам, че ще умреш. Бегай. 5, 4, 3, 2, 1, има проиграч. Да, брат, толкова всички, на мене куда направя. Сменявай челлендж. Аз ще игра с Франк. Да, ще му взема и другия гаджет, айди. Пазикам се. С кой ще играе? С Мортис ли бе? Това се казва Мортис. Така, да започваме за битките. Нема да имаш. Мали, добре, че нямаш, и аз нямам. Не, ти имаш. Тата. Много си добър, бе. Няма се чакам. Блъквай. Ти много голям просто игра правиш. Ще играя с бомбичко. Ще играя с бум. Така, хора, видихме с скиновете, дай реди, Кристиан.
време за кепене. Така. Време да почваме да ги убиваме. Аз имам ли двойник, бе? Не. Ама ти имаш. Я ми най-малко ми свитки, бе, на апса. Дай съм гладен, бе. Дай ми не. Не стига, брат. Не е честно. Да дървата убият грозлитка. Аз пут намерих 2 кила, братле. И ти кут си слаб. Дай давай. Аз съм 13, брат. Беги. Първи кил. Втори кил. 2 кила пак е нещо. Реди. Кой? Да ковиове. Ти ранкове, какво говориш, бе? На мен. Едгар ми е 20 ранг, брат. Толкова знаеш колко съм играл с то. Прикара за... Почваме. Хора, пише долу в коментарите кой е по-добър, аз или Кристиан. Къде? Верно ли? Къде е това близък? Да му... Айде да чух, защото сме във видеото, айде. Това близака ли ми? Аз това тортила ли съм? Motherfucker, fuck you. Бърчи за първия кил. Аз съм вече 3 кила. Беги. Едно. Убил го. Ти ги уби, ама... То не е близак. Убих го. Те умираш ли, бе? Брат, аз съм 5 кила, какво се оплакваш? Та работа не става. Никога. Защо? Добре, айде, заради хората ще го сменя. Така... Ай. Започваме да ги пару. Сега да изкараме този хлеб. Повече не правим нищо. Айде. Ти с кой играеш, Кристиане? С Бол? С Були, бе? С Бум? Той много си ли този герой? Кой пишете долу в коментарите кой герой е най-силния. Аз намерих първи си кил. Опа. Шура, брат. Хора, 100% аз съм по-добър. Ме убих. Какви ти били деца, бе? Така, хора. Прима. Оу! Ти да ви кама, за какво навикваш му? Така, хора, малко стипнах видеото, защото не исках да чувате това. Правихме Виктори. От мен и от Кристиан. Чао!